В същото време Народното събрание и Столичната община влязоха в нов сблъсък за така наречения депутатски паркинг на площад Свети Александър Невски. 47-я парламент, чрез правилника си за работа в края на миналата година, отново е потвърдил правото на председателя на парламента да определя зони за сигурност около сградата на Народното събрание и така площадът пред катедралата продължава да е паркинг, въпреки решението на общината. Зоната за сигурност беше определена с решение на председателя на 46-я парламент Ива Митева. Първо, това не е паркинг, това е площад, публична общинска собственост. Депутатите не искат да се откажат, вие го казахте, от една привилегия да паркират абсолютно безплатно в центъра на столицата. Това не е просто въпрос за няколко паркоместа в центъра на София, това е цивилизационен избор. И аз лично призовавам Народното събрание да престане да окупира това обществено пространство, да спазва закона и да се откаже от тези паркоместа. Председателя на 47-я парламент Никола Минчев отказа коментар пред камера, но заяви, че ще дискутира казуса с общинарите преди да реши съдбата на площад Свети Александър Невски, която сега е в негови ръце.